Знаете ли, къде се намира най-голямата джамия в България? Шумен. Това е Тумбул джамия, построена през 18 век от шериф Халил Паша. Посетихме 100 национални туристически обекта и още много други красиви места, които ни кара да се гордеем, че сме българи. Ето нашите 100 плюс клипчета, с които заедно да обиколим, опазим и обикнем България. Джамията впечатлява с изящни орнаменти, просторен двор и уникална акустика. Тя е един от символите на толерантността и културното многообразие в България. Шумен е град, в който векове наред съжителстват българи, турци, евреи, арменци и други общности. Тук историята и културата се преплитат, а атмосферата вдъхновява малки и големи. Шумен е мост между култури, традиции и поколения. Град, който си заслужава да опазим заедно. И както пчелите пазят природата, нека и ние пазим България.